Здравейте! Следващия урок, който ще покажем, е изработването на стъклена фигурка кот и глава. За изработването на тази фигура ни е необходимо да изработим едно малко инструментче, което се прави от стъклен шпиц. Нагряваме и изтегляме във вид на едно малко стъклено моливче. Използваме това стъклено моливче, за да може, когато изработим стъклена топка, нагрявайки, леко да хванем единия край на тази нагрята част и да изтегляме ушите на това котенце с този малък инструмент. По-лесно е да покажем, отколкото да го обясним. Затова палим горелката. Изтегляме малка част. Един двоен шпиц. Въртим, нагряваме, допълнително разместване на стъклената вода, в момента, в който се размести, изтегляме малък двоен шпиц. Застивайки, затваряме долния край на шпица. Отваряме вверх. И започваме да нагряваме, за да изработим така обичайната форма на стъклена топка. Пак е необходимо да изработим една много правилна стъклена топка, за да може разпределението правилно на масата да има достатъчно стъклена маса за изтегляне на източка. Изтегляме си една правилна топка. Нагряваме на едно определено място, хващаме с това стъклено моливче и едновременно изтегляйки, започваме бавно и постепенно да вдухваме въздух вътре. Показваме как се случва. Същия начин изтегляме. Отпред правим една малка мусунка. Нагрявайки едно определено малко място. В момента, в който се размехне стъклото, лесно вдухваме въздух и получаваме тази формичка. Котенце, глава затваряме в долния край. Тази стъклена форма.